Като казвам не, значи не. Вади го веднага. С този стар и мръсен виц може да резюмирам как брокерската гилдия реагира на внесения в парламента от брокерското сдружение Национално сдружение недвижими имоти проекто закон за дейността на брокерите. На голямо мероприятие, организирано от друга брокерска асоциация Арби, заслужени поздравления за тях, може би позакъсняло със случването си, този проектозакон бе съпоставен с друг такъв на трето брокерско сформирование НСБИ, който обаче текстът бе сравнително постен и бе демотиран до концепция за закон. Така наречената концепция за закон не е за подценяване. Срещу нея обаче повечето настръхваме, защото се обляга на държавна номенклатура. Законът на НСНИ е в този вид от 4 години и с вече трети опит да бъде прокаран през парламента. Очудващото е, че чак сега получава широка реакция сред колегите на неодобрение. Той предвижда създаване на камара на брокерите, която да коли и беси в бизнеса. Аз вече съм членувал в подобни и лично съм скептичен също към регулирането му точно чрез камара. Ще дам пример с тази на оценителите, което е сходен занаят или професия. Тя вече 15 на години функционира толкова незадоволително, че отдавна още се появи алтернативна камера. Да, оценителски фирми най-големите сформираха своя собствена камера. Допускам евентуален подобен развой при брокери. Според вас, колеги, има ли полезен ход в името на желаната от всички регулация на брокерската професия в настоящата ситуация? Какво трябва да се случи, че да се прегърне от повечето ни колеги?